Какво става хората? Ливърпул Тотенъм. Боже мой, това беше доста тежък матч. Особено последните 10 минути. Да, горе-долу толкова 10-20 минути, понеже добавеното време беше 9 шибани минути, което не знам и как за Бога е възможно, но имайки предвид всичко, което се беше развило до този момент, смятам, че до някъде прави смисъл, но все пак. Но нека започнем от началото. И реално в началото смея да кажа, че и двата отбора бяха доста равнопоставени. И добре, може би Тотенъм бяха малко по-добри отбор, особено към края на първото полувреме, което беше поне за мен доста странно, понеже уж изгониха Шави Симон след доста скандален за някои хора червен картон. Лично персонали не знам дали беше червен картон, понеже очевидно в действията на Симонс нямаше умисъл, не е искал, разбира се, да удари с бутоните си по този начин глезена на Върджил Ван Дайк, но все пак се случи. Всъщност смея да кажа, че по време на този матч се случи интересен паралел на матч от преди 2 години, когато, знаете, Ангел Постекогlu тепърва започваше своята кариера, своят период начало на Тотнъм Хотспър и Тотнъм уж бяха първи и уж щяха да взимат висшата лига и така нататък, и уж бяха в съперничество с Арсенал за нея. Добри времена. И тогава, както може би знаете, подобно на този матч, който сега се изигра, изгониха двама наши играчи, именно покойният да вече Диого Жота и след това Къртис Джонс. Или пък беше първо Къртис Джонс, след това Жота, не знам, все тая без значение. И реално в този матч беше супер очевидно, че рефера беше малко или много на страната на Тотнъм, понеже първо ни изгониха двама играчи по доста отново скандален начин. Също така ни отмениха и един или два чисти гола заради тъпи отсъждания на ВАР и накрая онзи автогол на Мати. Просто тъмни времена бяха това за мен, така че не искам да се връщам назад във времето, по-специално към този момент, така че нека се придържаме към настоящето. Но да, този път като че ли рефера беше повече в полза на нас, или по-скоро неговите отсъждания бяха в наша полза, макар че играчите на Тотнъм, нека бъдем честни, бяха доста насилствени по време на този матч. При всяка дадена възможност влизаха остро или на шпагат, или просто се опитваха да убият психически, физически играчите на Ливърпул, и до някъде ненужна груба сила в случая, понеже в крайна сметка това им изигра лоша шега и до някъде им изгуби играта, понеже първо изгониха Симонс, доста технически надарен играч, който им до някъде им диктуваше темпото, и беше нещо като това, което Флориан Виртз е за нас сега. И накрая, разбира се, изгониха и Кристиан Ромеро, който винаги е бил доста огнен, страстен играч, и то не винаги за по-добре, както видяхме в този матч, макар че той е абсолютно лайно и си го заслужи, така че нямам оплаквания в случая. Но да, първото по време завърши като че ли повече в полза на Тотнъм, понеже макар че бяха човек по-малко, бяха очевидно по-опасни отбор. След това обаче дойде второто по време и макар че Конор Брадли се контузи, за съжаление, което е жалко, понеже най-накрая Джереми Фримпонг се възстанови, сега има малка вероятност, но все пак вероятност Брадли пък сега да е аут, а той със сигурност си беше доста аут вече през тази кампания, но ще видим. Все пак Арне Слот направи умен ход в случая, го смени с Александър Исак, който, нека бъдем честни, няма най-доброто начало на своята ливърпулска кариера, да, нали, дори аз си го признавам. И реално до сега се чудех все повече и повече защо и по дяволите взехме Исак. Така да разбирам, ако го бяхме взели за без пари или пък нещо такова, но не. Ние го взехме за колко? 130-40 милиона, което е бая, и реално за тези пари можехме да вземем поне според мен преспокойно и Гуехи и Семеньо комбинирано, но реално за този матч специално не мога да кажа нищо негативно за Исак, понеже той вкара
и ни отвори сметката. Втори гол за него във Висшата лига с екипа на Ливърпул, трети общо в неговата кариера. И като че ли има път назад за него, може би не всичко вече изгубено за Александър Исак и Ливърпул. Проблемът обаче е, че точно когато вкара гол и се контузи, една стъпка напред, но две стъпки назад, и сега, честно казвам, не знам какво е неговото състояние, но това, което видяхме, понеже донесла и носилка, положението не е много добре, но все пак ще видим, не знаем колко време ще отсъства. И за Виртус се говореше, че ще отсъства за месеци, може би, а той се върна сравнително бързо, така че никога не знаеш. И малко след това и Уго Екитике, както винаги вкарвайки вече своя 8-ми гол, май като цяло за Ливърпул, за неговата ливърпулска кариера, и всичко си вървеше добре, доминирахме, създавахме шанс след шанс, атака след атака. Между другото, Флориан Виртс най-накрая записа асистенция във Висшата лига с екипа на Ливърпул. Най-накрая тъпите мимове за Флориан Виртс и Ал Швирц и така нататък, които, нека бъдем честни, започнаха вече леко да нагнетяват положението. С тях е приключено, it's over, както пее Перла, така че това е добре. Фирмпонг също така направи и доста добро малко кемио, ако трябва да съм честен. Смятам, че беше доста добър през този матч, понеже записа и асистенция. Жалко, че накрая Ричарлисън го изкара от игра, но съмняваме да е нещо, което ще го изкара извън терена за мачове, за следващи мачове или пък нещо подобно, така че няма проблеми. И като споменахме Ричарлисън, той за малко собственоръчно щеше да обърне матча за Тотнъм, понеже влезе и малко след това вкара, и реално защо си причиняваме това всеки шибан матч? Защо просто не можем да държим резултата? Защо не можем да държим картите си, нашите козове? Защо не можем да държим резултата в наша шибана полза за повече от 10 шибани минути? Просто не разбирам. Защо трябва да си причиняваме това буквално всеки шибан матч? Така да е. Това случи вече в колко? 6-7 матча. Случи се срещу Борнемут, Нюкасъл, Саутхемптън, Атлетико и сега, разбира се, Тотнъм. Най-вероятно пропускам тук около още 4-5 примера, но дълъг сезон е, така че не ме винете. И да, след това реално Тотнъм започнаха да налагат своето, докато не беше ред на Тапака Ромеро да избухне пак и да си изкара червен картон и да убие всички надежди и мечти на Тотнъм. Така че Ево Ромеро, капитан номер 1, макар че накрая по някакво чудо играча на Тотнъм не успя да нацели доста остро и опасно центриране в наказателното ни поле и така успяхме да се измъкнем. Но да, реално важното е, че успяхме да победим и сега сме на пето място на равни точки с май Юнайтед или пак Челси, не съм сигурен, но важното е, че се движим в правилната посока и че се доближаваме все повече и повече, степ бай степ, до топ 4, а може би кой знае, до титлата. Не, шегувам се. Това беше джок. Реално Борнемут имат по-голям шанс от нас за титлата, така че нека не се заблуждаваме. Но реално смятам, че играхме сравнително добре. Вече похвалих няколко играча като Фримпонг, Виртс, разбира се, и двамата ни нападателя за сега, именно Екитике и Исак. Керкес смятам, че беше доста до някъде неудоценен в този матч. Аз със сигурност съм доста голям критик и все още не мога да разбера какво толкова видяха по-голямата част от феновете на Ливърпул в него. Да, борбен е, но това не винаги значи нещо. Смятам, че всеки футболист е малко или много борбен, иска да играе доколкото е възможно. Така че реално доколко това качество негово спомага за общото благо на отбора. Но смятам, че
Тази игра по-специално беше една от неговите по-добри такива, като примерно тази срещу Евертън или пък срещу Арсенал от преди вече известно време, така че не мога да кажа нищо лошо за него тук. Конате също така беше добър, Ван Дайк беше добър, Алисън с някои важни намеси. Дори хора като Робъртсън и Киеза мога да похваля, които влезнаха малко по-късничко в матча, но все пак направиха някои важни отигравания и намеси, така че да, реално не смятам, че и един наш играч днес игра слабо. Смятам, че всички играха сравнително добре и малко или много по един или друг начин спомогнаха за победата, така че да. Вау, всъщност можело да стане нещо този сезон. Може би този сезон все още не е напълно изгубен и можем да вземем нещо от него в крайна сметка. Я виж ти.